който тръгне за флага. Да. Аз ще стрелям. Защото ти имаш много добра позиция оттам. Аз съм за тия гуми и аз стрелям. Емо е за тия гуми, който е за тия, стой чисто. Тича директно за флага. Добре, аз стрелям. Значи ние трябва да го предпазваме. Гоце, ти най-много трябва да го предпазваш него. Знам, аз съм най-близо до тия. Защото са и по-високи. Слагай ти маски, момчета. Хоп, чакай! Пак пушката влиза. Няма да чукнат. Няма да чукнат николко топчета ще си поети. Гледай градост. Обаче ти си по-подвижен без пушки, мога да ги гледаш. Слушай се, ти още като Знам, че ме чуеш, след малко ще дам старт на играта. назад, който е в базата и ги бим. Слагайте маските, момчета. Връщане на лазени. Налазени. Налазени. Ми бягай. Може и така, налазени. Не, налазни, стане кофе. Няма да се пазим. Няма бе. Той докато тичи и в едната посока и в друга посока. Няма налазни, ние трябва да само гледаш. на посоки трябва да седнеш, разбираш? Без значение къде. Да знаеш какво търсене е малко по-голямо, ма те имат пъкбърчето. Аз тук ли оставам? Не, Аз ти за тук. сега. Кой да го фърля? Аз трябва да го фърля към това най-близкия дето на гумите. Свърляш го назад, пък където иди там. Да не е стрелят. Ще го фърлям, значи е тук ми е най-удобно. Кой ще е тук на тези?